Здравейте отново на всички. Ново видео, в което пак ще поразсъждавам на бързо върху пазара на криптовалути. Както всеки път, нищо не е финансов или инвестиционен съвет. Винаги мога да греша. Ще споделя в това видео каква е моята визия за това какво според мен е най-вероятно да стане в следващите една-две години. Въпреки, че е много трудно да се правят прогнози, особено в някакъв период от време. Чисто спекулативно, как аз усещам пазара и набързо пак ще припомня голямата картинка, защото в моменти като този, където имаме вече една година консолидация на страни, посвикнахме с тези цени от около 40 000 долара, е вероятно според мен доста хора да загубят интерес и да се насочат към нещо, което в момента е по-горещо, където в момента тълпата гледа към него, примерно недвижимо имущество, примерно нещо различно, където цените растат много бързо нагоре, където има някакъв екшен и не е както при крипто в момента, където нещата са доста охладени вече, според мен много по-спокойно може да се прави DCA или Dollar Cost Averaging или както много пъти съм казвал, всяка седмица по някаква малка сума да се трупа позиция. Едно е сега, когато сме на около 40 000. друго е когато бяхме преди една година и бяхме направили близо 10 текс, имаше някаква еуфория, имаше доста по-голям интерес към крипто, тогава може да се каже, че беше доста по-опасен момент, макар че който чака по-дългосрочно, знаем, че крипто тренда е нагоре. Започвам набързо с голямата картинка, доста пъти съм я е говорил в доста видеа, но според мен сега пак е правилен момент да си припомним, че сме в първите около 10 години в приемането на крипто, на биткоин, на блокчейн технологията и все още сме под 500 милиона човека по света, които горе-долу сме в час и използваме тази технология. Според мен много по-малък процент от тези 500 милиона осъзнават истински какъв е потенциала. Не само за нарастване на цената, а как ще промени живота на земята, защото едно е света, как изглежда при няколко, примерно 10, 20, 40 хиляди, както е в момента за биткоин. Съвсем друг ще е света, ако имаме в стотици хиляди или, хиляди или в милиони биткоин. Това означава вече, за мен поне съвсем различна система, означава, че ще се затварят примерно банкови клонове, ще фалират банки. И ще имаме една нова монетарна система. Това се е още. Няма как да го знаем със сигурност дали ще стане. Но според мен шанса въобще не е малък. И аз поне съм се позиционирал така, че го очаквам за следващите години. Виждате, долната линия е крипто. Горната линия е приемането на интернет за последните около 30 години. В момента сме близо 5 милиарда човека, които ползваме интернет. Виждате с каква скорост е станало всичко. Средно около 60 няколко процента на година са се увеличавали хората, които използват интернет. В момента сме горе-долу малко над 100% или почти двойно по-бързо увеличението става при хората, които използваме крипто. Не е много трудно да предположим, че тази долната линия ще мине интернет и ще стане приемането на крипто примерно не за 30 години да стигнем до 5 милиарда, а за около 20-20 и -20 няколко години. И пак сравнително логично е да, да мислим, че така ще стане, след като вече имаме изградената инфраструктура на интернет. Приемането и информацията за крипто става вече върху дигитални рейлси, така да го кажем, не както интернет в началото, защото интернет в началото по-скоро се информацията за него все още е ставало в аналогова среда. Не е ставало толкова бързо всичко. Сега вече всичко лети моментално. Съвсем нормално е хората да научават за някакви нови технологии по-бързо. Друго какво може да се каже за тази графика? Крипто не е влезнало все още в експоненциалната фаза на S-кривата, пак съм го говорил в много видеа, но хубаво е да си ги, да ги припомняме тези работи, защото сега наистина цената изглежда сравнително скучно. Има дори някакъв страх, има възможност за паника, за капитулация. След малко ще говорим, когато отворя графиката. Да знаем, че който излиза в момента, излиза преди е-скривата, където реално експоненциалната фаза, която е посредата, където реално това са. Моментите, където става масовото приемане, виждате, тук е описано, че интернет, през първите 10 години, все е още нямало Facebook, Instagram, WhatsApp, iPhone и всичките приложения върху него, Twitter, YouTube, всичко останало, което ползваме в момента, почти всеки ден, и, и реално тези приложения са привлекли многото хора към интернет и ги държат всеки ден, особено по-младите хора, вперени в екраните и постоянно интернет много повече, отколкото примерно телевизията. Това е за голямата картинка. Колкото до графиката, това е вече чисто спекулативно. Дългосрочно почти всички според мен сме съгласни, че сме булиш, че потенциалът е много голям. Според мен само хората, които не са отделили много часове да поручат крипто и все още си мислят дали ще, ще го спрат, дали ще го забранят и тем подобни глупости, които вече са разисквани в продължение на години, хиляди пъти. Само те имат все още съмнения. За мен предстои една финална вълна нагоре и ще стигнем по един или по друг начин до сумите, които говорихме преди месеци, преди една-две години дори, където примерно в тази графика, пак преди време, не се разглеждах по-стари постове в Twitter. Спрямо предните булмаркети, според мен все още не предстои една финална вълна нагоре, където не знам в кой момент точно ще дойде, не знам тук дали ще имаме капитулация или вече сме намерили дъното, дали още доста време може да продължим и настрани, но според мен колкото по се забавя цялото това движение, толкова по-вероятно е то да е по-нагоре. И като цяло виждате вече, тъй като всичко е поохладено, за мен този момент е може би последен на покупки, които са на едни добри нива, където за този булмаркет, защото аз все още мисля, че сме в бул, пак казвам, Постоянно го повтарям, мога да греша, може от тук нататък да тръгнем надолу. Не съм баба Ванга, нямам представа какви войни или какви нови неща са ни измислили, защото нищо вече не може да ме очуди след последните две години. Но за мен булмаркета започва от тук и след няколко години никой това движение няма да говори за bear Market и тази консолидация, която може и да направи ново дъно под тези нива, също няма да говори за bear, Истинския БЕР, според мен, ще дойде след тази финална вълна, пета, нагоре. Примерно това, което е първа, втора, трета, четвърта, която е напълно нормално е да е такава на страни в консолидация. След петата, това е моята визия за следващите една-две години реално, където чисто спекулативно си мисля, че това лято някъде трябва да имаме дъно и към края на годината, според мен, е вероятно да тръгнем за тази финална вълна нагоре. В някой момент, към края или до година, може би ще приключи това движение на коре. И оттам нататък е вероятно, щом този булмаркет маркет, ако се случи всичко както аз очаквам, е продължил толкова по-дълго от предните. По-логично е да очакваме, че бер ще е по-дълъг вече. И така ги виждам аз нещата, че реално ако се случи нещо подобно и тук намерим някъде дъно, което пак както преди съм показвал, ако стигнем до тази червена линия, ще е уникална възможност за покупка въпреки, че ще е много голям страха, всички ще казват, че ще падаме още надолу. Според мен, примерно, паднем ли до тези нива, ще се очаква нива от 10 вече в 4 цифра на сума, под 10 000 или нещо подобно. Но за мен ще е много кратко и аз се очаквам това, което винаги казвам. Знам, че всичко това е свързано и с макрото. Следя, примерно, долар индекса, който вече е 100 и... Едно мисля, че беше, има голям резистанс на около 103, 104, следя 10-year yield, където спайква и сме на 3% в момента, ето го, това нещо е един от, един от индикаторите, които съм а, направил като извод, че тръгне ли да спайква много бързо нагоре, нещата с а, дълга вече не са ОК, okay. това ще е голям натиск за стоковия пазар и е вероятно, примерно, стойност да се излива от стоковия пазар, да има голям краш и да се премества, най-логично на мен се струва към суровини и примерно към злато, сребро, петрол и всичко друго реално физическо. Това са си пак някакви мои разсъждения, които по никакъв начин не гарантирам, че са на 100% верни. Не съм професионален економист-анализатор. Но това също го следя и това го казвам с цел, че много хора смятат биткоин и крипто, но най-вече биткоин се е още за рискон актив, където ако стоковия пазар пада надолу, крипто ще го следва и ще пада още повече дори надолу. Но в евентуална такава ситуация, ако видим спайкване на лихвените проценти, голямо, рязко, нали, това се говори с цел да се намали инфлацията. А ако го видим това нещо, аз а, на крипто все още гледам малко като черен лебед, като нещо, което не го привързвам с някой друг инвестиционен клас, че той ще се движи заедно с него. Според мен в такава ситуация биткоин има шанс да се движи в корелация с злато и има шанс първоначално да падне, може би с стоковия пазар, но след това да се отдели напълно в корелацията си от стоковия пазар и да продължи нагоре, примерно с златото. В предни видеа показвах биткоин към Наздак, където пак много хора казват, че сме в корелация, но това е дългосрочно графиката на биткоин към Наздак. Към виждате ясно тренда на къде, виждате в момента пак чертаем структура, която аз поне бих се заложил, за мен вероятността е в пъти по-голяма от този ник да излезем нагоре, а не надолу. Така че дългосрочно, ако отворим пак а, тук и видим колко сме в началото, броя на криптопотребителите всяка година се отвоява. Количеството биткоин и Етериум стои почти същото. За мен няма ситуация, в която това нещо по някакъв начин да се спре, може да се забави, но няма как да се спре, и независимо дали имаме войни или лоша ситуация с стоковия пазар или каквото и да е, за мен това е бъдещето и това ще бие всички други инвестиционни класове в следващите години по доходност. Като аз вече съм привикнал към криптоволатилността, държа се съвсем спокойно на тези 50-60% корекции, просто защото като държа от няколко години, аз вече съм толкова пъти екс нагоре, че 50% надолу не ме плашат. И съм казал чисто исторически, това е първия bear market, който съм преживял, това е втория. Тези неща сега може тъпо да звучи, но наистина са ми като разходка в парка или сега съм на пикник някъде. Абсолютно ми е се тая и нямам никакъв страх в сравнение с примерно страха, който тук имах в началото. Защото тук нито един човек около мен не знаеше какво е крипто. Имаше само подигравки. Вам какво стана биткоина, биткоина умря и подигравки и едно и също в същото време аз наистина се се чудя. Това нещо има някаква вероятност да изчезне. Знам ли, няма как да съм сигурен, както сега, където много хора повече са в час, имаме крипто Twitter, имаме постоянно в YouTube нова информация, стига да я подбираме правилно, защото има и много глупости. Но това не е, въобще по никакъв начин не може да ме оплаши. И това е цялото нещо, което искам да споделя сега в случая, че Имаме ли капитулация, което според мен обаче не е въобще сигурно. Ето това е другия момент, където хората, които искат да хванат точното дъно, според мен ще останат излъгани. Какво е значението, къде точно тук около корона краша сме купували, при положение, че сме 10 пъти нагоре вече, защо да целим точното дъно, след като пазара може така да не излъже, че след това да купуваме в фомото нагоре и тук все още да сме убедени, че пазара ще пада още надолу. Друго, което е, според мен, за да излезнем от долу, от тази долната линия, това е само един от индикаторите, където много пъти съм гледал в Hookinto Bitcoin, но тук повечето индикатори са, работят заедно. Ако, ако, един показва, че имаме връх, другите също показват почти, примерно, че имаме връх и съответно и за дъното е същото. Тук това, което имахме преди една година, което аз говоря като много по-наценен момент, отколкото тук, когато бяхме на 69%, не излезнахме в много голяма надцененост. Съответно, аз през цялото време съм скептичен, че това е края на бумарката. И понеже тук не излезнахме отгоре, защо и тук трябва да излизаме отдолу? Според мен е напълно възможно, примерно да докоснем долната линия или да паднем някъде до тези нива, пак до около 30 или нещо от този род, но не е задължително да имаме супер големия страх да паднем до 20 чак. И Моята стратегия, още тук от началото си остава да държа. Ще видим каква е равносметката вече след няколко години. Ще видим дейтрейдерите, примерно колко са напред, тези, които сме държали от началото, колко сме напред, и така нататък. Идеята е, че сега за мен сме подценени. И от тук нататък, ако стане така както очаквам, и тръгнем нагоре, вече няма да е време за този тип видеа. Да припомням е-скривата, да казвам пак колко имаме потенциал за следващите години, просто защото става много по-рисково. И за това заглавието на видеото и в тъмнела съм написал, че за мен сега сме може би последни вече месеци на добри нива за DCA и след това вече да се спре. Нека след това, след години, новите хора вече, които сега са примерно на 15 години и все още не инвестират и не са наясно, но рано или късно и те ще искат да имат този актив. Нека те след това купуват на, на по-високите цени, а тези, които примерно имат сходна на моята визия. Всъщност, никакви съвети не искам. Всеки да давам. Всеки да се купува и да се продава както иска. Казвам ви, че от тук нататък тръгнем ли нагоре, както аз очаквам. Първо, за да стигнем до същата нацененост, както тук сме били, трябва да сме близо до тази линия, която вече в момента е на около 170 000 долара. И съответно тя е винаги нагоре. Виждате и тук в историята е продължавала нагоре, особено в булмаркет. Стигнем ли до нея, тя ще е на около 200-200 и нещо според мен. От тези нива, които сега смятам за последни, може би, и плюс следващите няколко месеца, пак казвам, защото доста прогнози логично ми звучат около лятото или края на лятото да се намери дъно. От тук нататък нагоре може и да не съм толкова активен. Това искам да кажа. Сега го виждам аз като последна възможност за този бул, ако е бул наистина, защото вече виждате като отделни стълбички се движим нагоре. Първата беше оптимално доброто ниво. Тук според мен също ще е добро. От тук нататък не искам вече да давам всякакви съвети, защото след това ще има доста хейт, когато според мен поне ще дойде отново истински bear market. И пак чисто спекулативно, ако говорим за няколко години напред, следващия бер е логично да е по-дълъг и според мен поне да слезне някъде до тези нива, пак, които сме в момента. Защото тук вече доста време сме се задържали. Нормално е в бъдеще, ако спайкнем много бързо нагоре за финална на вече еуфория, след това пак да се върнем до тези нива, където сме прекарвали толкова време. Това са ми размислите сега за пазара. Тук имаше още една графика, която пропусна да кажа, където имаме нещо като вече структура, където удряме доста пъти надолу и излезнем ли, а вчера направихме нещо подобно като вече излизане, но все още, нали, нищо не е сигурно, но има вероятност да е това ниво, където да удряме, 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 където да се получи нещо като финална капитулация, след като го пробием. Аз пак казвам, това не го играя, за мен сме към края на този момент. Както тук имахме първа вълна нагоре, втората, която беше доста по-различна от сегашната, не беше такава консолидация на страни, си беше направо тренд надолу. Сега тренда по-скоро е чопи, по-скоро не е бул, не е бер, а е кенгуру. Нали? Така се води, където удряме горе някъде, по-скоро е нещо като ренч, което по никакъв начин не гарантира, че няма и отдолу да излезем на този ренч. Но и да излезнем, моята визия е, че сме към края, както тук бяхме. И ни очаква една финална вълна нагоре. Времето ще покаже дали е така, нямам представа. Пак като за финал, споделям, че през последните година, година и нещо не съм си променял портфолиото по никакъв начин. В момента, в който излизах от аутове, в този момент някъде и минавах към биткоин, все още съм си основно в биткоин. И има коментари от време на време, че примерно никакъв риск не предприемам, че е много скучно, така и така, нататък. Аз си мисля, че тръгне ли тази последна вълна и най-логичното за мен е така, вижте графиките, тук когато биткоин се изкачваше в началото, аутовите не направиха нищо, вижте и тук когато биткоин се изкачваше, какво ставаше с аутовете. Съответно, стане ли както аз очаквам, пак казвам напълно може да съм в грешка, така го усещам аз пазара в момента. Виждате, че съм правил грешки предния път. Си мислех, че четвъртата вълна вече е приключила и че тук, сме, тук започва финалната нагоре. Обаче се случи нещо съвсем различно. И си забравихме мисълта, но идеята беше, че М да, говорех за биткоин доминацията, че биткоин тръгне ли нагоре, за мен аутовете ще изостават, и биткоин стане ли вече понаценен на някакви високи нива, където за всички нови хора, които пак ще им се върне интереса към, към, крипто, когато тръгне да спайква нагоре, пак ще тръгнат въпросите какво да се купува, тогава за тях ще е само отново избора, ще е аутове. И аз искам да съм в биткоин в началото, когато почне тази вълна. Друго, което ми дава спокойствие, защото хубаво е да гледаме двете посоки. Ако продължим тук надолу, имаме сериозна капитулация, ситуацията с аутовете също ще е доста лоша и ще имам определено по-голямо спокойствие в биткоин. Като за финал, чисто емоционално, пак психологически, ако мислим, много хора са в различна ситуация в момента. Някои целят 2-3x, други целят 10x, други целят 100x. Съответно, те могат да имат различна Стратегия спрямо това какво да купуват, да продават, колко често да, да сменят а, инвестицията си и така нататък. Според мен е вероятно, тръгнем ли нагоре, виждате, че предните два пъти става много рязко и много бързо всичко. Тръгнем ли нагоре, според мен масово пак доста хора ще излезнат по-рано и много малко хора ще устискат до финала. Финала може, според мен, в Hookingto Bitcoin да се. Прави изводи къде горе-долу може да, да приключим. Преди. М къде беше? Писайка от топа ни показа всички върхове до сега реално ни е показал. Когато тези две линии отново тръгнат почти да се пресичат или да са доста близо, може би не бих чакал вече всички индикатори да ми светнат за продаване. Бих действал по отрано по отрано бих започнал DCA-out вече. И от там нататък, поне моята стратегия, и преди съм я казвал и не съм я променил, ще видим в какво ще излезна, най-вероятно в нещо, което ще се подобря живота. И евентуално, ако купувам след това крипто, ще изчакам в следващия бер. И след това вече бих държал наистина много дългосрочно и бих се занимавал, може би, с различни неща, а не толкова да следя графики, индикатори, по-скоро в реалния физическия свят бих предприел нещо, отколкото в виртуалния. Видеото стана доста дълго. Надявам се, че е било интересно. Ако е така, може да лайкнете. Ако нещо не ви допада, може да коментирате също. Хубав и светъл празник на всички и до скоро!